Доктор Джак, доктор Касини, днес в моето ново аз ще имаме един по-сложен случай, при това свързан с мъж. Става въпрос за кожен проблем. Защо кожните проблеми са толкова упорити? Твой човек. Другите органи играят роля на кожата. Какъв да имаш проблем на другите органи, всичко се показва в кожата. И за това хем лекуваме кожата, но повечето пъти трябва да лекуваме и друг орган. Трябва и от нашата страна, и от страната на пациентите много труд и много търпение, да кажем. Според мен най-трудните случаи са при пациентите, които не спазват това, което им казвам. Мария ще им напише един куп неща да правят, да се изследват, така. Правят първоначално и след една седмица, не видях резултат. И Няма спират. смисъл. Да. При такива пациенти не можеш да помогнеш. Тоест все едно да ходиш на фитнес за една седмица и да очакваш да имаш плочки. Няма такова нещо. Много бих искала да помогнем на едно момче, което е силно мотивирано, но всъщност акнето много му трови живота. И ще бъда много щастлива, ако може да му помогнете. Нека да ви представя Михаел. Загубих увереността си, да. Имаше и физическа, и емоционална болка. Усещах някакво пренебрежение от хората, просто защото явно беше неприятно за гледане. Малките деца са ме питали някакви въпроси, какво ти е това на лицето, пипнат ме, боли ли те. Казвам се Михаил Харалампиев, на 19 години от Благоевград. Студент съм в София. Малко е трудно за сега, защото първо навлизам в живота. Доктор Джак, доктор Касини, за мен е удоволствие да ви срещна с Михаел. Михаел, заповядай при нас. Много ми е драго. И на мен. Чакай. Първо. Първо, разкажи ни за себе си, с какво сега се занимаваш, какъв етап от живота си и какви са мечтите ти? Обичам да се занимавам с компютри главно. Ама игри или малко по-сериозно? Преди време игри, То сега само малко започна с по-сериозно. игри. Да. И започнах да се интересувам от пазари и подобни неща, инвестиции. Сега търгуваш. Да. Крипто ли? Крипто? Не само. Не само. Тук си при нас, защото имаш проблем с кожата. Да. Кога се появи, как се случиха нещата? И винаги ли е било така? Не, в началото не беше така. Около 16 годишен почнаха да излизат пъпките, да се получава акнето. И мисля, че малко след ковида нещата загробяха и станаха по-сериозно. В такава ситуация, когато е човек, изобщо не иска да си излиза от вкъщи. Случва ли ти се на теб това нещо? Седиш си вкъщи една седмица. Беше месец. Месец не излезна от вкъщи. Когато беше така най-трудният период, беше месец. Първоначалният период, който започнаха нещата, беше трудно, бях много зле, самоизолирах се, защото не исках да ме виждат така. Всички може да разбереме, че тези големи кисти идват с голяма болка. Освен това, при тези пациенти, болката на кожата не е нищо на болката, които имат психическо. Аз съм срещнала много такива и момичета, и момчета, които идват в мой кабинет и плачат преди да започват да ми разказват за този проблем. Аз имах момче, което е дошло при мене двой възраст корен долу и той, казва, че когато е в училище и носиме, по време, носиме маски само окей. Когато трябва да ям, по време на почивката на училище, отиваше на туалетна да яде сандвич, за да може да махне. Да. Много хора страдат от това. И се отразява много тежко на психиката на млад човек. Когато той трябва да е в разцвета си и да живее, всъщност... Аз спомня нашите баби, да кажем, когато имаш някакво момче или момиче имаш акне, те казаха, ще мине. Да. Проблема е как ще мине, Да, ще мине, но време ще спираш да имаш тези пъпки. Но какъв ще ти е кожата?
Това е проблема. Затова трябва всичките родители да го знаят това нещо. Веднъж, както започва да се появява акне при децата им, веднага да ги возят в докторите, при нас, при дерматолозите, защото можем да го пазиме това нещо и да не стават белезите. Нали? Колко да бъде продължителен. Точно така. Акнето толкова по-голям риск има да се Да се появи. увреди кожата. Точно така. И човек нормално е, като гледа нещо и го дразни, да почва да се самолекува, нали? Да. Мишо, в какви ситуации този проблем ти е пречил на теб? Ами във всякакви, най-вече при запознанство, при разговори, хората се интересуват. То всеки път да повтаряш едно и също и малко не е приятно. Отключи някаква агресия, понеже имаше доста голяма болка в лицето и то се закачиш се малко, заболите и си го изкараш на някой друг. Проблема стигаше до там, че не можех и да спя понякога, защото на която и страна да се завъртя, усещах болка. То натиска дали от нещо меко или от твърдо беше еднакъв и болеше по еднакъв начин. Полагал ли си някаква грижа? Правил ли си усилие? О, да. През какво си минал? Какво си правил? Пил съм хапчета, мазила съм ползвал, почти всичко. Дори да изчезне една пъпка, излиза нова и все едно няма край. Михаел ще бъде изцяло в ръцете на доктор Касини. Той от най-тежките случаи на акне, пътя при него ще е много труден. Знам, че тя ще направи всичко по силите си. Доктор Касини, какво всъщност вие трябва да направите? Тук имаме тежки акне, да казвам. И нали, всяка една попка става като киста. И тази киста остава нали, белек. Затова трябва бързо да реагираме, да спираме и акнето. Най-вероятно ще трябва перорално, значи с хапчета. Делек процес с много процедури, различни процедури. И това искам да говорим, че трябва да си готов за това нещо. Да. Сигурно и родителите ти, те пък са се измъчили най-много. До мен са. За това, че си тука? Да. Какво е мнението? Те ме подтикнаха по-скоро да го направя. Прав. За разлика от момичетата, те могат да се гримират, ние не можем да направим нищо по въпроса. Момичета, нали се гримират за И го крият. Да. Те купуват от пазара, каквото нали, рекламират и каквото мислят, те са добри. В много случаи да става, и се става такава и козметична акне, нали? Акне от грима. И освен това... Освен това е голяма измама. А дома ще трябва да декларира. Мамия дни. Нямам си приятелка. Преди проблема може да се каже, че бях доста по-харесван от сега. Гледат по друг начин на мен, все едно съм различен човек. Той има всякакви белези. Имаме няколко вида белези. А при него... Какви са видовете белези при акне? При акне може да се получат и хипотрофични, и хипертрофични белези. Аз това не ги разбирам. Така. Да. Хипотрофични са под нивото нали, на епидермиса. Да. Правят като дупчица. дупка. Точно така. Хипертрофичните са релефните над нивото. Имаме някакви, които са по-малки нагоре и се отварят отдолу. Те са много трудно за оправяне също. По принцип, махаме повърхностната част на кожата и както се е толкова дълбоко, става по-повърхностен. Тия айспик, например, един от видове, които са като стрелка, те влизат много дълбоко. И при тях трябва да влезнем много надолу. Или няколко пъти да се влезе. влезе. Или няколко пъти, точно така, защото от първия път не можем да постигне толкова голяма дълбочина. Да, спилване, да. Точно така. И за това ще видиш, даже от първата процедура, повече от повърхностите ще изчезнат. По-дълбоките ще се подобрят. За това трябва и втора, и трета, евентуално процедура. Това, след всяка процедура, си има възстановяване. Трябва да знаеш, че след процедура да изглеждаш ужасно. Показваме снимки, те винаги казват, така ли ще става? Някои отказват, наистина. Обаче по-добре да го знаят предварително, отколкото да се очудят след това. Там, където имаш дупка, има един кръгъл като нож, обаче е кръг, който имаме различни диаметри, различна широчина и го така вкараме. Хващаме белека. Тоест, махаме белека
и зашиваме. След всичко, което опитах, предаването ми е последната надежда да оправя проблема. И да не се почувствам вече по този начин отхвърлен или да ме гледат странно. Мишо, има ли нещо, което те притеснява? Не. Не? Каквото и да е. Само да приключи това. Да. И снимки да ми покажете, няма да се откаже. Не. Добре. Искам като минавам покрай огледало или витрина, без значение, като се поглеждам, просто да не се чувствам зле и да се харесвам. А опойки нещо? Да, сега, после обойки. Преди беше готов. Ще има обойки. слагаме. Ще има. Усещам по-малко агресия, реално по-малко ме боли лицето и се чувствам като нов човек. Отключи някаква агресия, понеже имаше доста голяма болка в лицето и след всичко, което опитах, предаването ми е последната надежда да оправя проблема. И да не се почувствам вече по този начин отхвърлен или да ме гледат странно. Днес е първия ден от лечението на Михаил. Здравей, Михаил! Как сме днеска? Добре, вие? Аз съм много добре. Готов ли си за процедурите, които ще правим днес? Готов съм. В него ще правим радиочастотен микронидолинг и CO2 resurfacing. С тези две терапии ние ще постигнем махането на кисти и след това оправяне на белези от акнето. А до каква степен ще успеем да изчисти нещата или... Сега, първоначало, аз няма да ти обещава за 100% от първата процедура, ще ти дава няколко процедури, но ще имаш видим ефект и с твоите очи и на снимките ще се вижда това нещо, окей? Супер, да. Добре. Трябва да разберем Михаил и пациентите, които се налагат на такива тип процедури, че имат дълго време на възстановяване. А разбрах, че си студент. Да. Имаш ли изпити сега? Да, след 10 на дни. О, супер, защото за поне 7 дни трябва да стоиш вкъщи с коричките, значи ще имаш и време за четене. Ти откъде си? От Благоевград. И ще пътуваш в Благоевград след това? Да, след... Сам? Да. Дали ще има някакъв проблем? Да, има. Може би няма да можем да пуснеш парното в колата, да знаеш, окей? Да. Това само. Resurfacing лазер работи като тип хилинг. Маха първите слои на кожата и така изравнява релеф на кожата. Пътя на Михаил ще бъде дълъг и трябва много сили от негова страна. А моята роля е да съм близо до него не само по време на процедурата, а след това и по време на възстановяването. Те имаме връзка, нали ще ми обаждаш каквото искаш, каквото имаш нужда и продължаваме заедно. Окей? Да. Добре. Мишо, колко дни минаха от първоначалната процедура? Ами около седмица вече. Седмица? Да. Как се чувстваш? Болите в момента или? Не, в момента съм супер. А болеше ли те в началото? Малко като те след била? процедурите, да. Карал съм на отворени прозорци, да може да... Както казаха си. Да. Днес сме тук, в тази зала, защото ти, когато си говорихме с теб, спомена, че когато се е появил проблема и от болката, и от целия стрес, който си преживял, си усетил някакви изблици на агресия да се появяват в теб. Да, така е. Адекватният, правилният начин да се опитаме да изкараме агресията от себе си е чрез спорта. Сега ще се срещна с един човек, който разбира от тези неща. Знае как в залата да се освободим от агресията. Лично на мен той ми е любим спортист, така че за мен е удоволствие. Деяне, заповядай при нас. Деян, това е Михаил. Здравейте. Момчета, оставям ви вас двамата, защото вие ще разберете по-добре. Да. Айде. Здравейте, казвам се Деян Топалски, професионален спортист съм, вече бивш, сега треньор по настоящем. Занимавам се с бойни изкуства от 10 годишен, което ще рече
много назад във времето. Първо, което трябва да те питам преди да почнем да тренираме, тренирал ли си до сега бойни спортове? Не. Кикбоксът е за мен един от най-мъжките спортове, макар че се практикува и от доста жени. За мен е един от най-коравите спортове, в който не можеш да излъжеш какъв си, а трябва да го докажеш на ринга, когато си само ти и противника ти. Нашия спорт е, освен физически, много тежък ментално. Може да играеш футбол, може да играеш баскетбол, не играеш бокс. Защото в момента, в който го приемеш като игра, получаваш удар, падаш на земята и се събуждаш малко по-късно. Много се радвам, че с Михаил днес ще имаме възможност да потренираме. Ще му покажа някакви основни неща за бокса и кикбокса. Гледайте силната ръка, лява или дясна? Лява. Супер, аз съм обратен гард също, но такива като нас казват, че сме обратни гардове. Много сме трудни за останалите, движението е по-различно, всичко е по-различно и е голямо предимство за боеца. Така, заставаш тогава краката на широчината на раменете, левия крак трябва да направи една крачка назад. Така, десния крак трябва да изкараш петата леко навън, на левия крак трябва да направиш петата горе-долу успоредна. Винаги трябва да виждаш противника между ръцете. Виждаш ли противника тук, получаваш удар, не е добре. Виждаш ли противника така, пак получаваш удар, не е добре. Такъв вид спорт е, в който не можеш да си позволиш разконцентриране и съответно забравяш за всичко, което се случва отвън. Изобщо няма как да го имплементираш в тренировката си, иначе ще пострадаш. Изпъваш ръката напред по най-късия възможен път, като внимаваш лакътя да не се вдига отстрани, да остане отдолу и за да генерираш някаква сила в този удар, няма да стане само от ръката. Налага се да завъртиш таза и раменния пояс напред. Браво! Нека да сложим сега ръкавиците. Точно така, не отивай напред, стой назад. Точно така, дай пак. Само петата, хоп, тежестта остава към задния крак. Десния лоу-кик, удар с задния крак, в този случай ще е ляв, който търси да нарани бедрото на противника. За повечето хора може би изглежда не толкова болезнено, но това го казва човек само който не са го ритали в крака. Като го ритна два пъти, вече почва да разсъждава по друг начин. Малко по-силно трябва. Давай, няма да стане така. Ритни! Това е добре. Този спорт е начин естествен да изкараш всичко, което е вътре в теб и няма как да го изкараш по друг начин, освен да направиш някоя беля. Да. Тук е мястото да ги правим тия работи. Аз съм го забелязал през годините като треньор. Едни много агресивни млади момчета след 2 часа тренировка в залата излизат далеч по-малко агресивни. Колкото повече млади момчета вкараме в залата, толкова по-малко проблеми ще имаме по улиците. Здравей, Михаил! Здравейте. Как си? Супер. След 1 месец пак си при нас. Да. Много добре изглеждаш, много хубав резултат. Истина, Наистина. че и аз не очаквах толкова добър резултат от първия Наистина път. е много добре, да. Михаил е пациент, който спази всичко, което му казвам и само такива пациенти може да се налага на такива тежки процедури. Как беше? Ами, трудно. Мисъл, болеше си, коричките бяха неприятни. Той никога не се оплаква. Изобщо не ми омбати, аз постоянно ми омбаждам и той винаги ми казваше супер сам, аз съм окей. Какво следва? Корен-долу, същите неща, които ги познаваш. Да. Но искам да имаш перфектен резултат, за това искам да го направя. И аз така. Окей. Ти имаш една огромна... Нали тук ли беше кистата? Аз Да, помня. някъде тук беше. Тази, Няма. които трябваше да я оперираме, нали? Да. След този резултат, Михаил е още по-мотивиран да продължаваме с терапии. Днес ще го правим с по-малка сила на лазера, поради че имаш червенина, нали, кожата е по-чувствителна, нали, този момент. Прогреса при него се вижда, но имаме още доста работа при него. Сега започваме с микронитолик. Тук леко ще кърви, не леко, доста ще кърви. За това се казва и Vampire Lift. Vampire Lift е PRP процедура. PRP, с така по-прости думи да го кажем, са хупавите клетки, които ги вземаме от кръвтата ни.
Е това? Да. От кръвта. Това ще ни помага много, за да се възстановява кожата и помага и за еритема, който имаме. Трябва да го видя. Хората гледат в YouTube или в снимките и гледат тази червенина е толкова много кръв и мислят, че много болезнено. Но не е толкова, нали? Нищо не го усетиш. И помага страшно много. А може ли да се видя? Да, а както искаш. Ето. Добре. Очакваш да е по-зле нещата, нали? Окей, добре, това е окей. Да. Аз му казах, след като ще тръгваш от тук, внимателно да дадем ти видя друг пациент, защото няма да влиза повече при мене. И той казва, нищо ми няма. И тръгна си. Ау! Обаче много хубаво. Ти не забелязваш, вероятно. То не се вижда много. Забелязват ли твоите приятели или колеги, че нещо се случва? Определено забелязват. Нали? Едно от момичета даже забеляза и каза, че позна смисъл какво се случва и И казва, че има промяна. казва, да. Ох, много добре ще се получи. Да. Наистина много добре ще се получи. След процедурите, Михаил пак е същия, нищо не казва, нищо не оплаква, всичко е наред. Много се радвам на такива пациенти. Винаги такива да имаме. Това са няколко часа вече след процедурите. Не съм сигурен колко. В момента е 9:30. Ние някъде към 1:30 приключихме, мисля, че. Нещата са добре. Първи ден след процедурите лицето малко ми се е подолу. Малко ме дърпа. Но горе-долу нещата са добре. Пръскам се с спрей, за да умекотявам нещата. И така. Срещата ни с Михаил бе много вълнуваща, защото ние ще се погрижим за усмивката. А една усмивка отваря много врати и изключително важно, особено за младите хора, защото може би е пътя към успех. Като цяло общо състояние е добре, виждам. Кажете какви проблеми е имало до този момент от зъбен произход? Като малък, още на 16 годишна възраст, извадих зъб. Имах проблем, след което щупи ми се предния зъб и нещата си вървят, зъбите ми явно са по-рехави и имам проблеми. Добре. Кървене на венците? Да, има. Да. Добре, сега ще направя първия преглед. Супер. 5 обтурация, 4 обтурация, доста пломбички имаш, ходил си на зъболекар. Целият екип ще предложим едно съвременно лечение, една концепция за здравословен начин на живот. Healthy се нарича. Концепция, която касае изцяло лечение с безметални конструкции. Тук ще е много важна и първата фаза, която ще направим инициалната, почистването, поддържането, защото то ще бъде много важно и от тук нататък. Привет, аз съм доктор Кирил Манолов, приятно ми е. Сега ще направим профилактично почистване и саниране на устната кухина. Лечебният план включва поставяне на имплант и затова е много важно преди всяка хирургична интервенция да почистим зъбния камък, да санираме устната кухина и да намалим микробното число максимално. По протокол, разработен в Швейцария, който ни позволява да полираме не само над венеца, но и под венеца, което е изключително важно, за да гарантираме, че той ще задържи постигнатия резултат и дълго време след посещението си при нас. При него, за съжаление, имаме един загубен зъб в ранно детство и той е в областта на дъвкателния център. Тъй като е много млад човек, съвременните схващания са да поставим имплант. Добър ден! Добър ден! Как сме днеска? Добре. Добре. Дойде момента да сложим импланта, за който си говорихме. Спокоен си. Да, всичко Какво ще направим? Местна опойка, ще отворим едно ламбо, ще поставим импланта и ще зашием. Болка няма да има никаква, това е абсолютно сигурно. Окей. При Михаил ние ще поставим циркониев имплант. До сега нямаше възможност да поставяме циркониев имплант и в дъвкателния участък. Той само в видимата област. Той е първият пациент за България, бих казала, който ще бъде поставен циркон от тази линия.
Поставянето на импланта е по-лека процедура от влагането на зъба без нещо. Все повече пациенти търсят именно безметалните конструкции, тъй като усещането на имплант в устата да е без метал е коренно различно и много по-добро в сравнение с титаниеви имплант. Ами това беше твоята процедура за днес. Затвори. В този случай дори не се налага да слагаме конци, защото сме отворили само венеца, така че една изключително лека съвременна процедура. Радвам се. Ние сме сложили импланта, след няколко дни ще вземем отпечатъка и ще му поставим временната корона. Този имплант заедно с короната ще изглежда като абсолютно истински зъб, пробил от място на извадение преди много време. Доста преживя. Остава още малко. Виждам, че са ти напукани устите. Предполагам, че от лечението, което сме ти предписали. Медикаментозното лечение е дълго. Ние трябва да проследяваме неговото състояние ежемесечно. Така че той занапред ще остане наш пациент. Първото нещо, което съм ти подготвила, с една малка игличка ще инжектираме един продукт, който е хибриден. Съдържа хиалуронова киселина и полинуклеотиди. Така ще може да хидратираме кожата и да стимулираме собствените клетки да се справят с травмата, която им е нанесена и съответно да дадат един по-свеж вид на кожата, да изгладят останалите белези и съответно да подобрим този червеникав цвят, който ти имаш от лазера. Под белега се образува тъкан, нарича се фиброза, която придърпва, така образно да кажем, придърпва повърхността и се образуват едни нишки, които са трудни за разграждане дори и от нас. Всъщност, хубавото при него е, че той е доста млад, тази фиброза е прясна и съответно може да се повлияе лесно от процедурите, които извършваме ние. Между другото, зачервяването в неговия случай е добър признак. Това означава, че ефекта от лазера продължава, т.е. колагеногенезата продължава да се извършва под кожата. Днес ще се погрижим за издаването на зъбите. Супер. Издаването няма абсолютно никаква причина да кара хората да се страхуват от нещо. Да, има малко сняване на емайла, но всичко това е с цел по-добра естетика на пациентите. Ти само се лежиш и си почиваш. И накрая виждаш един изумителен резултат. Напълно безболезнена и безопасна процедура за всички пациенти. Супер естетична, бърза и лесна. Идеално. Какво ще кажеш? Супер е. Михаил е изключително изпълнителен и дисциплиниран пациент, би го нарекла. Пациент, който осъзнава грижите, които полагаме и специалната концепция, която избрахме за него. Здравейте, аз съм доктор Живка Хандлер. Приятно ми е. Сега е време да направим оценка, доколко е подобрено състоянието на меките и твърдите тъкани в устната кухина. И при необходимост да направим една допълнителна фотодинамична терапия, която цели да намали микробното число в останалите налични джобове и изобщо да ги елиминира. Оздравява средата, като това е единственото оръжие, освен локално приложените, местно приложените антибиотици, които могат да унищожат тези микроорганизми. Вкарва се едно багрило, което е синьо на цвят и с лазерна светлина се активира, така че да стимулира отделянето на кислородни молекули. Тези кислородни молекули се справят с микроорганизмите, които живеят в бедна на кислород среда, т.е. тази среда, която се намира в дълбочина на джобовете. Днес какво ще направим? Ще сканираме тази част, която виждаш ти в устната кухина. Това е надстройката на импланта. И директно от тук ще отиде в лабораторията. Отпечатъка реално се заменя от самото сканиране. Мишо, дойде момента да сложим твоята корона. Чудесно. Много добре се адаптира към меките тъкани, така че сме готови. Ще направим изследването T-Scan. Това е дигитален анализ на захапката. Тоест ще можем с един много фин сензор да видим абсолютно всички контакти, дали са правилни и дали съотношението между горната и долната челюст отговаря на нормата. Здравейте, аз съм доктор Петрова. И днес, след като вие вече сте избелили, сте постигнали един доста добър нюанс. Ще си направим естетичната реставрация на резеца, който има лека фрактурка и стара пломбичка, която вече не отговаря на нашия цвят.
Записах се в предаването, защото беше, може би, вече последния вариант от към пробвания да оправя лицето и това беше финалния опит. Когато акнето е на толкова тежка форма, ни трябва месеци, дори години, за да справим с него. И трябва пациент да е много порит, за да може да го пребори. Браво на Михаил, защото той беше точно такъв. Не помня нещата точно през какво минах, едно по едно. Имаше доста болезнени моменти, обаче съм стискал зъби. Щом ще се получи, реших, че няма връщане назад. Определено имаше притеснение, със сигурност. Още от първия ден. След процедурите мирише на печено, не знам, на печена кожа. Нашите бяха тези, които ми помагаха и те пазаруваха, те взимаха и хапчетата, които трябваше да пия. След което някакси спря да ми прави много впечатление и излизах, обаче като излезам навънка, виждам хората как само минаваш покрай тях и те са такива, те гледат. Имаше един момент, в който бях спрял с колата пред един от приятелите ми. Слушам си музика и минава една баба покрай мен и ме пита къде падна. За Михаил това беше много дълъг път и това ще продължи още. Но сега, като крайен резултат, да казваме, че супер. Белезите не личат. Сред моите приятели не съм срещал някой с чак такъв проблем, като моя. Не се справях много лесно с това психически. Просто съм стоял повече вкъщи и не съм излизал много навънка, за да може да огранича вижданията с хората и да съм си сам. Но след като направихме процедурите, не мислех, че толкова бързо ще има някакъв резултат. Всеки, който ме види и който се познава с мен, казва, че питаме реално какво съм правил, за да се оправя толкова бързо. Толкова се радвам, че постигнахме този резултат с Михаил. Знам, че живота му ще се промени. Всъщност, той даже вече се е променил. Майка ми беше най-щастлива от целия факт, да. Реално, след като първоначално болките, тя винаги е такава, аз като те видя, усещам същото, боли ма, не знам си какво, обаче аз какво да направя, смисъл, или си стоя в стаята повече, да не ми обръща толкова внимание, за да няма притеснявам реално. Но тя беше първата, която и с баща ми видяха резултат. В началото реално не знаех че ще има нещо с стоматология, че имам поправка на зъбите, реално така да го кажа. Но и двете неща, като ги съберем, нещата стават много по-добри и да, и се чувствам като нов човек. Разлика от преди 2 месеца и сега е голяма, да. Усещам по-малко агресия, реално по-малко ме боли лицето и по-добре се чувствам аз самия. Готов съм със сигурност да мина от начала, да. Ако нещата са по същия начин, пак.